Инсталиране на камера за видеонаблюдение FipTech TF12. Започнете като влезете в Google Play или App Store и изтеглите приложението Tuya Smart. Отворете приложението и се съгласете с общите условия за използване. Натиснете бутона Sign Up, за да се регистрирате в приложението. Въведете имейл адреса си и потвърдете, че сте се запознали с политиките за поверителност. Уверете се, че е изписан правилно и натиснете оранжевия бутон Get Verification Code малко по-долу. Следващата стъпка е да влезете във вашия имейл адрес. Там ще намерите имейл, изпратен до вас от Tuya, съдържащ 6 цифри, които трябва да запомните. Върнете се обратно в приложението и въведете тези 6 цифри. На следващата стъпка трябва да въведете избрана от вас парола за профила ви в приложението. Имайте предвид, че паролата трябва да е между 8 и 16 символа, като трябва да съдържа поне една голяма буква, една малка буква и една цифра. След това натиснете оранжевия бутон Done. Позволете на приложението да има достъп до вашия телефон, за да може да ви изпраща известия. Сега е време да свържем камерата. Първоначално камерата трябва да бъде рестартирана. Задръжте бутона на камерата за около 5 секунди или докато камерата не издаде звук. Изчакайте около минута, за да може камерата да се стартира за работа. Обратно в приложението. В горния десен ъгъл натиснете бутона плюс. След това натиснете първия бутон Add Device и след това оранжевия бутон Continue и позволете на приложението да ви изпраща известия. Ако камерата не се появи автоматично, я добавете, като плъзнете екрана и отидете в секция Camera and Lock и изберете Smart камера. Потвърдете, че вече сте рестартирали камерата и е готова за свързване и въведете паролата за интернет мрежата, към която искате да я свържете, след което да натиснете оранжевия бутон Next. На телефона ще се появи QR код, който трябва да покажете на камерата, като бавно отдалечавате назад от обектива й. Accept success. Please wait. Натиснете оранжевия бутон I hear a prompt и изчакайте камерата да се инсталира. Wi-Fi connect success. Камерата вече е добавена и сега имате достъп до нея. Вие успешно добавихте вашата камера FipTech и сега имате достъп до нея от всяка точка.